Десетки хиляди българи от двете страни на Балкана се събраха днес край паметника на свободата на връх Шипка, за да отбележат националния празник на Република България и да отдадат почитта си на героите, дали живота си за освобождението на страната ни. Официални гости бяха президентът на Република България Румен Радев, председателят на парламента Росен Желязков, кмета на община Казанлък Галина Стоянова, народни представители, представители на областни и местни администрации, на институции и патриотични организации. Церемонията започна с приемане на почетния караул от държавния глава и върховен главнокомандващ на българските въоръжени сили Румен Радев. Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, почетния караул в чест на 3 март, национален празник на Република България, е построен. Здравейте, офицери, сержанти и войници! Здравей, здравей, господин президент! Поздравявам ви по случай 3 март, националният празник на Република България. За упокойна молитва в памет на загиналите за освобождението на отечеството герои отслужиха Старозагорският митрополит Киприян и Великотърновският митрополит Григорий, след което президентът Румен Радев изнесе тържествено слово. Днес сме се стекли хиляди от всички краища на родината, за да заявим, че 3 март не ознаменува само победата на бойното поле. Не е само датата на един международен договор, както нерядко се опитват да го представят. 3 март излиза далеч извън рамките на конкретните събития от епохата на освободителната руско-турска война. И е много повече от един исторически триумф. 3 март е нашият национален идеал за свободна, обединена и европейска България, заяви още държавният глава. 3 март е нашето бъдеще като народ с достоинство и стремеж към напредък. Аз съм тук, за да ви благодаря на всички вас, че обединени опазихте националния ни празник от посегателствата, обърна се той към присъстващите и заяви, че всички заедно ще продължим да отстояваме свободата на своята съвест, независимостта на своите действия, суверенитета и достоинството на нашето отечество. По време на церемонията по повод националния празник тържествено слово изнесе и председателят на Народното събрание Росен Желязков. Няма друго място, което така символно да олицетворява националната гордост, националния идеал, готовността, жертвоготовността на българите да жертват живота си за освобождението на нашето отечество от този връх. Това е мястото, където България се увенчава с венците на саможертвата на българските опълченци, с кръвта, която е в краката ни, защото тази земя е пропита с кръвта на българските опълченци, на руските войни, на войните от Румъния, на войните от Сърбия, Черна гора, Украина, Беларус. Тази земя е символ на стремежа за свобода, стремежа за единство, символ на нашата национална гордост, посочи още Росен Желязков. Тържествата на връх Шипка завършиха с минута мълчание в памет на героите, загинали за освобождението, и с поднасяне на венци и цветя пред паметника на свободата.